Отправили сме се към едни ягодови полета, за да си наберем ягоди. Някъде тук трябва да са след град Вайнштрасенгел. Все още не ги виждам. Може да се променили мястото, понеже през няколко години мисля, че сменят. Да, ето ги е там, при къщичката. И аз ги виждам. Миналата бяха от нас. Не, миналата пак бяха тук, по-миналата бяха от другата страна. Ами сменят ги заради почвата. Това не е една реколта. О, има хора. Доста хора са се събрали. Времето е много топло и се препоръчва да се перат с дълги ръкави, дрехи, с шапки, за да се предпазят от слънцето хората. Ето виждат, не знам дали се вижда от тук. Чакайте ли ми прозорец? Хора много. Така. Ми ще си намерим място за паркиране и след това ще снимаме ягодите. Не мога да не запиша това, защото е много красиво. Зърнени култури, много хубави поленца. Близо до ягодите са. Има и мак. Макове. Красота. И така започваме да търсиме ягоди. Айде, търси. Къде? Да. Ето е хубаво. Там е много зелено, малко зелено. Няма да я берем. Те казаха да се берат само червените, за да са ни вкусни. И тук. Тази още не е озряла. Тази също. Може би там в края, ако отидем, че те обикновено тук от входа, точно тук всички се насочват. Ама не знам как да пресечем, да не е през ягодите, да ги прескачаме, че не е добре. Тук се ги обрали в началото. То най-близко до входа и всеки тук се спуска, за това ще се насочиме ето натам. Вижте как са ги засадили в слама. И само редовете с ягодите се виждат. Ето тук има ягодка. И тук има бая. Позрели да са. Ето колко е. Тук. Тук има. Да. Цял клонче, ама тези не са озрели добре още. Виж, отгоре не се виждат, пък като... Трябва под листата. И съкровище. Ле, супер.
Това е мутант. Хубавица. Виж как е красива. Те не са ги видяли. Ние да си, ето, виж. Сламата. Чакай да сложим пълни в кошницата. Да, и кошницата са напълни. Ето. И другата. Тук имаш още една. Ето я. Леле. Но те наистина са много огромни. Чакай да я хванем внимателно. Айде. Тук някъде няма ли още? Какво робиш? Не. Айде, имаме 3 големи ягоди. Еми, видяхме късно на обяд и те са ни изпреварили хората. Са ги обрали. Който спива късно е така. Аз не съм спала, но пиех кафенци и имах си разни работи вкъщи. Ето сорта на тези си да са такива големи. Тук също има. Аз това видях. Ама тази нищо има. Значи, тази си откъсна, нищо, че е по-маничка. Ето тази. И тук на тепа са зелени. Я виж тия двете за тебе големи ли са или са от мънички? Мисля, че трябва да са големи. Малко големи са, добре са. Как са крият на листенци? Има тръни, внимавай. Да, знам. Водах се. Не са ги изчистили. Не са озрели още тия в тръните. Зеленички са още. Мутант. Красавица. Много голяма наистина. Внимавай от води. Хоп. Айде тук. Да вървиме да... Сигурно. Да ни мерят на кантара. Така, набрахме си ягодки. И това са те. Не знам колко са като количество, но платихме... колко платихме? 11,40. 11,40. Килограма е 4,40. Така че който иска да смята. Ние в момента не можем, понеже много ни седат ягодки. И се отправяме към вкъщи, за да си хапнем. Приятен ден от нас и до следващия път!